Самодейците от бригадно командване Благоевград грабнаха голямата награда за цялостно представяне на тази годишният преглед на любителското художествено творчество в сухопътните войски. Армейските творци спечелиха журито с разнообразна програма. Представихме с обичаи и пресъздаване на ритуала Сурва, характерен за нашия регион. Благоевград, Разлог, Банско, с който цяла България естествено харесва. И ние се опитахме да го пресъздадем на средата на лятото, да направим зимен обичай. Вече 5 години Павел Драганов участва със самодейците от бригадно командване Благоевград в прегледа на любителското художествено творчество в сухопътните войски. Тази година творците са изключително щастливи, че завоюваха голямата награда в комплексното класиране. Имахме първи награди за песен, автентичния, нали, от Банско, втори награди, много. Но първата винаги ни се използваше и дойде време, когато вече си я заслужихме с големо така задоволство. Не една, а три купи. Просто чувство е неописуемо. Военните оркестри са неразделна част от живота на българската армия. Категоричен бе командирът на сухопътни войски генерал-майор Михаил Попов. Военните оркестри са част от българската армия, те са част от сухопътни войски от момента на създаването им като такива, а дори и преди това. За нас те са много важни. Те са с нас и в приятните моменти на паради, на церемонии по награждаване, на церемонии по изпращане на контингенти. Те са с нас и в не толкова радостни моменти, в тъжни моменти, но те са неотделима част и не могат да бъдат разделени от армията. Затова ние ги обичаме, уважаваме ги, държим на тях и се радваме, че ги имаме. Колкото и труден коства поддържането им. Според командира на сухопътните войски, всички участници в прегледа на любителското художествено творчество тази година са се представили достойно. Най-доволен съм от това, че в изпълнителите личеше желание. Това не може да бъде постигнато с заповед, с нареждане, на сила. Това им идва отвътре. А за мен е още по-важно, че те отделят от личното си време, за да репетират и да се подготвят. Така че аз съм изключително доволен. Радвам се, че успяваме и аз успявам да поддържам традицията, създадена и поддържана от командирите на сухопътни войски преди мен. Да продължаваме с художественото творчество в армията и се надявам, че това ще продължи и занапред. Сигурен съм. Прегледът на любителското художествено творчество на сухопътните войски за 2018 година завърши с кръшно хоро, в което се включиха всички участници.